Днешната проверка на женския пазар в София беше изненадваща, но не и последна. По тулупата на инспекторите попадат и откритите, и закритите помещения. И ще се проверява в закритите помещения дали се спазва заповедта на министъра на здравеопазването от гледна точка на носене на предпазни средства и отстояния. Заради липсата на открити нарушители, част от клиентите се усъмниха, че търговците са били предупредени предварително за проверката. Как става този номер? Допреди 10 минути можеше да се излиза, след 10 минути не може да се излиза. Значи, ако има правила, тия правила не трябва ли да се спазват от сутринта от отварянето на пазара, хората са запознати. Санкциите за неносене на маска в закритите части на пазара са в размер на 300 лева. Днес глобени нямаше, тъй като екипите на Столична община не констатираха сериозни нарушения. Не съм видяла някой да бъде глобен. А нарушители виждали ли са до сега? За сега в момента не виждам, иначе има. Даже по-добре от нас се пазят клиентите, казвам ви честно. Не съм видял нито един до сега да някой да не спазва мерки. Да кажем 80/20. Хората някои се съобразяват, някои са прещракали и още не. Ми в повечето случаи се спазват, гледайте, хората ги носят маските. Екипът на канал 3 обаче се натъкна на нарушители. Винаги клиент, който идва при мен, е с маска. Този човек зад гърба ви всъщност е без маска. Ми, той е работник, сигурно не знам. Защо сте без маска? На открито няма закон. Да ме гледаш, на сергията ли съм? На сергията ли съм, бе? Ами ние контролираме на входа маските, контролираме да няма струпване по масите, контролираме доколкото е възможно и вътре, но сами разбирате, че когато вътре има, да речем, от порядка на 100 човека, ние не можем да станем до всеки един от тях. Проверките ще продължат и ще обхванат всички общински пазари в София. На този етап повторно затваряне на тържищата не се обмисля.